Здравейте, приятели, и добре дошли в моя YouTube канал. Днес съм абсолютно сама. Няма Ема Никол, няма инфлуенсъри в салона и ще си остана сама до края на това видео. Защо го правя? Защото знаете, че съм фризьор, многократно ми задавате въпроси под видеа в TikTok, в Facebook, в Instagram. Задавате ми лични въпроси, на лични съобщения в Instagram въпроси и знаете, че отговарям на абсолютно всеки. Но понеже някои от въпросите се повтарят многократно, реших да направя една серия от видеа, касаеща фризьорството, и да мога да ви бъда наистина полезна. Използвам скъпи продукти, но косата ми се омазнява прекалено бързо, още на втория ден и я чувствам мръсна. Или пък много бързо ми се омазнява в корените, в дължините обаче винаги е суха, изглежда много проскубана, много бързо започва да ми цъфти или пък много ми се заплита. Ами може би сега ще намерим отговор на всички тези въпроси и ще видите, че той не е никак труден. Когато посрещам нов клиент в салона си, аз задължително разговарям с него и му задавам серията задължителни въпроси, които са следните. Първо, колко често миеш косата си? Тук се има предвид колко пъти седмично. Вторият ми въпрос е колко пъти миеш косата си? А имам предвид веднъж ли измиваш на едно къпане или два пъти? Третият ми въпрос, разбира се, е каква козметика използваш? И не за да промотирам скъпа козметика, а за да видя типа коса на клиента и дали козметиката, която той използва, е според неговия тип коса, защото доста често се допуска тази грешка. Да използваме козметика, която не е за нашия тип коса. Четвъртият ми въпрос е как се решиш. Да, ще ви обясня защо задавам всички тези въпроси и какво е тяхното значение. И как сега, като ги зададем и си отговорим, могат да ви помогнат много да подобрите грижата за вашата коса. Започвам да разнищвам моите въпроси. Първо, миене на косата. Колко често? Лично аз мия косата си два пъти в седмицата, но за всеки скалп, както и за всяка коса, е строго индивидуално. За един скалп, който не отделя чак толкова много себум и има една гъста коса, може веднъж седмично. Вие сами трябва да прецените. Но ако миете, от друга страна, всеки ден косата си, защото имам доста такива клиентки, които ежедневно мият косите си, то тогава вие стимулирате образуването на себум. И това става един порочен кръг. Освен, че по този начин изсушавате прекомерно скалпа си, много изсушавате и дължините. Така можете да си докарате доста други неприятни проблеми, касаещи скалпа. Така че миенето на косата е доста индивидуално. Колко пъти миете косата си? Това е много важен въпрос. И тук се има предвид на едно къпане. Един път ли измивате? Два пъти ли измивате? Три пъти ли измивате? Ако отговорът ви е веднъж, то тогава най-вероятно оттам идва проблема ви на следващия ден косата ви да е мазна. Да измиете веднъж косата си е крайно недостатъчно. Говорим, когато я миете два пъти седмично, нали? Не когато я миете всеки ден. Изключваме този случай. Но веднъж наистина е крайно недостатъчно да измиете косата си. Защо? Ще попитате сега. Няма ли да си пресуша скалпа, ако я измия два пъти? Ами не, няма. Първият шампуан, с който измивате косата, образува много малко пяна. Това е така, защото има доста натрупани мръсоти, има много себум по скалпа и всъщност първият шампуан служи за това да измиете, да отмиете грубите нечистоти от косата. Как действаме? Нанасяме първия шампуан, като в никакъв случай не се опитваме да изчистиме косата, не се опитваме да направим пяна, просто апликираме, разнасяме и отмиваме. Този първи шампуан отмива най-грубите нечистоти върху скалпа и косата ни, след което, след като го отмием, апликираме втори път шампуан. Много е важно къде точно нанасяме шампуана. Шампуан се нанася тук, и тук. Никога не забравяйте задната част на главата.
Така, шампоанът, който нанасяме отгоре на главата, ни служи за цялата тази зона. Шампоанът, който нанасяме тук, ни служи за долната част на главата, тила и зад ушите. Много е важно количеството шампоан да бъде добре разпределено. Защото ако измиете косата си само отгоре или само тук, пак нищо все едно не сте направили. С втория шампоан вече образуваме достатъчно пяна и започваме бавно и леко да масажираме главата, като не търкаме на едно и също място, а минаваме и отзад. Ето така, отзад минаваме, а отгоре така с възглавничките на пръстите бавно масажираме и с палците хубаво зад ушите. Защото ако не измием добре косата зад ушите, тук също се събира доста себум и много бързо ще ни омазни косата около тила. Запомнете нещо много важно. Когато нанасяме шампоана, никога не търкаме силно. Никога не впиваме ногтите в скалпа. Пазим го, защото в противен случай ще го пресушим и ще почнат се образуват едни люспички и да си казваме, леле, направих си пърхот на косата или този шампоан е ужасен. Не. Тези люспи могат да се образуват и от неправилно миене на косата. Да. Масажираме нежно и внимателно главата, като гледаме да не спираме на едно и също място, насякъде, след което отмиваме. Нещо изключително важно, което трябва да запомните, наистина нота бене. Дължините никога не се търкат. Косата се мие само и единствено в скалпа. Защото ако започнете да търкате дължините, вие нарушавате кутикулите и по този начин косата започва да цъфти. Затова никога не търкаме дължините, нито с шампоан, нито след това с кърпа за подсушаване. Това е изключително важно. А и няма никакъв смисъл, защото косата се цапа 5 см от скалпа. Там, където се образува себум в скалпа, тук, където косата е най-прясна, така да се каже, и най-жива, себума общо взето се задържа на 5 см от скалпа. В дължините той не се задържа. Затова там е единствено прах и пяната от шампоана ни е напълно достатъчна да може да отмие абсолютно цялата нечистотия. Измили сме косата с шампоан. Предстои да се погрижим за нея. И сега на кантара стои какво да избера – маска или балсам. Кое е по-добре? И много често ме питате. И сега ще ви кажа. Ако имаме една тънка коса, която е склонна към омазняване, то тогава по-добрият вариант е да изберем балсам. Ако обаче имаме една много плътна коса, в този случай най-вероятно балсама няма да бъде достатъчно решение, по-добре да изберем маската. Лично аз като фризьор препоръчвам да се сменят. Какво означава това? Това означава, че ако аз съм с една тънка коса, аз съм с тънка коса, използвам по принцип балсам. Но на 2-3 миения слагам маска вместо балсам, за да мога малко повече да я подхраня. Същото и с плътната коса. Хубаво е да използвате маска, но от време на време да разнообразявате и с балсам. Нещо също много важно искам да ви кажа. Не дейте да свиквате да използвате една и съща козметика, защото косата има склонността да привиква към дадена козметика. И ако някоя терапия или шампоан, или пък маска, или пък еди какъв си продукт ви е влиял много добре, а в един момент вече не усещате благотворното му влияние върху вас, най-вероятно това се дължи на това, че косата е привикнала. Затова е хубаво да сменяте от време на време козметиката. Дори да сте доволни от някой продукт, използвайте го. Следващия път използвайте нещо друго. Просто сменяйте ги, за да може да давате на косата си точно това, от което има нужда. И тя да не привиква. Много често ми задавате въпроса каква марка шампоан и балсам да използвам. Не мога да ви отговоря на този въпрос, поради простата причина, че нещо, което според мен е страхотно и влияе много добре на моята коса и скалп, не означава, че пред вас ще има същото влияние. Просто продуктите за коса трябва сами да си ги усетите и много индивидуално е.
Аз със сигурност мога да ви препоръчвам да използвате професионална козметика. И то не защото ние фризьорите искаме, отново казвам, да си продаваме скъпите продукти, а защото в професионалната козметика суровините, които са вложени в създаването на продуктите, са много по-висок клас. Те са много по-скъпи суровини. И от тази гледна точка, когато си купите един шампуан професионален за бладисана коса, той наистина ще запази вашия цвят. Ако вие си купите от магазина шампуан за бладисана коса, просто си купувате един шампуан, който е пълен с сулфати и от който много бързо ще ви падне цвета. Правили сме тестове, доказано е, че е така. И въпреки, че казах сулфати, сулфатите не са нещото, от което трябва да бягате най-много в козметиката. Благодарение на сулфатите се образува пяната в шампуаните. Това, което могат да направят те, е просто да изсушат косата ви. И това не е най-страшното. Най-страшното нещо в козметиката за коса са силиконите. Това нещо трябва да го запомните и да бягате от силиконите, защото силиконите са веществата, които премазват косите ви. Забравете за кристали, забравете за шампуани с силикони, забравете за балсами с силикони. Това, което правят силиконите, е да образуват един филм около косама. Те обвиват косама и той изглежда много блестящ. Знаете, тези кристали, които като си ги сложите на косата, тя веднага придобива един блясък. Обаче, ако тръгнете да си миете ръцете, направете си този тест, ако тръгнете да си миете ръцете, ще видите, че това нещо няма махане. Затова, мили хора, гледайте в съставките да няма силикони. Защото силиконите обгръщат, както казах, косама, създават един филм около него и оттам нататък те го запушват. Те не го предпазват. Те го запушват. Когато се бладисвате, процесът по бладисване може да не е достатъчно ефективен. Когато правите терапия, няма да достигнете до сърцевината на косама и няма да бъде толкова възстановяващ ефекта, колкото би трябвало. Когато обезцветяваме ние фризьорите, доста често не можем да си свършим работата и само изтощаваме косама, а всъщност не можем да извадим пигмента от него. Това причиняват силиконите. И заради тях самия косъм започва да линее отвътре. Просто. Ей така започва да цъфти косата ви след месеци. Затова, моля ви, избягвайте продукти, в чийто състав има силикони. Това, което аз съм си поставила за цел, е да отуча моите клиенти да използват течни кристали. Най-доброто нещо, което може да направите, е да замените кристалите с масла. Има доста компании вече на пазара, които предлагат арганово масло, бадемово масло за коса, въобще микс от масла. Така че заменете кристалите с масла и веднага ще усетите разликата. Когато едно масло е хубаво и вие го втриете в кожата си, то попива. Така, измихме косата, нанесохме грижа. И сега е време да я подсушим. Как е правилно да я подсушим? Правилно е да поставим върху главата една кърпа, която да абсорбира част от влагата в нашата коса. Не търкаме и не трием с кърпата така, нито надолу, нито така по дължините. Моля ви, не. Просто поставяме кърпата, изчакваме 5 минутки, махаме я и нанасяме грижа без отмиване. Много е важно косата да остане добре хидратирана, защото само шампуан и маска или само шампуан и балсам не са достатъчни. Каква грижа да използваме? Или по-скоро правилният въпрос е кога каква грижа да използваме? В зимните месеци, когато е по-студено и кожата ни е по-суха, скалпа ни е по-сух, дължините ни са по-сухи, е хубаво да използваме малко по-дълбоко подхранваща грижа, т.е. да използваме продукти без отмиване, които са по-богати на масла, а също така и шампуани и маски. Докато в летните месеци имаме нужда от повече хидратация.
моите клиенти и хората, които често ми искат съвет, знаят, че аз постоянно говоря вече за хидратация, защото вече сме май месец, на прага на лятото сме, въпреки че не си личи много. Но вече имаме нужда повече да хидратираме косата си, отколкото да я подхранваме. Тоест, сега маслата не са толкова задължителни, можем да ги използваме, но нека да е по-рядко. Защо? Ами защото лятно време, както кожата ни се поти, така и скалпа ни се изпотява много бързо. И ако ние използваме прекалено подхранваща грижа, доста ще отежним скалпа си, както и дължините си, и косата ни постоянно ще изглежда мръсна. Затова лятото оставете кожата да диша. Оставете косата да диша. Порите да дишат. Така че препоръчвам ви лятото да използвате продукти без отмиване с по-лека текстура и не толкова богати на масла. Хидратиращи продукти. И за миене, и за грижа. Ако е лято и оставяте косата си да изсъхне от само себе си, окей, аз също го правя. Но ако използвате сешоар, задължително термозащита. Абсолютно задължително. Значи термозащитата е продукт, който много хора пренебрегват, а всъщност това е продукт, който изключително много ще предпази косата ви. Особено ако използвате често и сешоар, и преса, и маша, ползвайте термозащита. Има различни термозащити на пазара. Лично аз предпочитам да използвам термозащита под формата на спрей, защото според мен доста по-равномерно се разпределя продукта върху косата. Но можете да използвате, разбира се, и термозащита под формата на флуид или под формата на масло, има и такива. Важното е да използвате термозащита, щом използвате уреди. Разбира се, зависи от нуждите на косата, но просто ви обръщам внимание, че на пазара има термозащити с фиксация и такива, които са без. Лично аз предпочитам тези без фиксация, но вие сами преценявате. Просто ви обръщам внимание, за да знаете, че съществуват и тези, и тези. Измили сме косата, намерили сме най-накрая нашите бленувани продукти и сме много щастливи, обаче косата ни пак започва да се омазнява малко по-бързо. И тук ви обръщам внимание на нещо много важно, което понякога не забелязваме, и то е, че когато даден продукт ни харесва много, имаме склонността да прекаляваме с него. Затова не дейте да прекалявате с продуктите, с количеството, което нанасяте върху косата, защото това също може допълнително да утежни вашата коса и да я омазни, дори и тези продукти да са 100% за вас. Повярвайте ми, повечето не е по-добре. Стигаме до втората част. Как да решим косата си? Събуждаме се на другата сутрин и трябва да се оправим, да се срешим. Бързаме много и какво правим в повечето случаи? Хващаме и почваме да дърпаме, да дърпаме, да дърпаме, да дърпаме. И да се проскубваме. Как да се решим правилно? Ето тук съм ви взела един екстеншън, който ще ми помогне да ви покажа как да се решим правилно. Да речем, че това е коса, която, ето сега ще опитам малко да я направя да е по-рошава такава. Че това е вашата коса. Ето, спали сте през нощта, това е вашата коса. Забивате четката. Тук стига до някъде и вие не се отказвате и продължавате да дърпате. И какво става? Всичко се събира на едни възли. Ако особено косата е тънка, тя е много крехка и започвате да я късате. Никога не правете тази грешка, момичета, дори когато бързате страшно много. Не се изнервите, цялото това дърпане няма да ви помогне да се справите с проблема. Косата се разресва винаги отдолу нагоре постепенно, защото дори да има някъде възелче, да речем, че тук има възел, при положение, че ние разплитаме от тук, постепенно го освобождаваме този възел и вече когато отиваме нагоре, цялата коса е свободна. Нямаме повече препятствия, нямаме възли. Докато ако възел е тук и вие забиете четката, вие стигате само до тук и от тук надолу започва едно
безмислено дърпане и скуване, което между другото прави и моята майка, защото тя е с изключително къдрава коса. И когато се реши, просто като я видя как хваща и е така прави и скуба с някаква бяс, направо ми иде да я фана за главата и да оскуба аз. Така че, ако решите правилно косата си, ще имате много по-малко накъсана коса, много по-малко цъфтежи. Включително и когато косата някъде се заплете. Да кажем, че тук имаме някакъв кичур, който нещо се е заплел. Знаете, зимата доста често носим шалове, палта и тук отзад започва косата много да се оплита. Хващаме си я и започваме ето така. Вижте как да издърпваме двата края. Ей така да я издърпваме. Постепенно да я разплитаме. Ето това е начина. Тук веднага се ражда въпроса, мога ли да реша косата си, когато е мокра? И сега ще ви отговоря. По принцип, не е добре да срезвате косата си, когато сте излезли непосредствено от банята. Хубаво е обаче да я разресвате, докато сте в банята и докато сте с маска. Но това се отнася за много гъстите коси и тези коси, които са склонни към заплитане, както и за къдравите коси. И въпреки всичко, тук също има една много важна особеност, която трябва да знаете. Когато разресвате косата си в банята и я разресвате с наличието на продукт върху нея, никога не стигате до корените. Никога не разнасите продукта нагоре в корените, защото това ще утежни много вашата коса. Разресвайте я от тук надолу и то само единствено, когато наистина е склонна към заплитане, когато е много суха, когато е много гъста или е много къдрава. Когато вече сте измили, когато сте нанесли продукт без отмиване, също можете да я разрешите, но пак ви обръщам внимание. Много внимавайте да не отивате в корена, когато решите, защото попадна ли тук продукт, омазнявате и на следващия ден вече ще почнете да викате, че косата ви е мазна. За много тънките коси, много крехките коси, много русите коси, като моята, когато косата е мокра, не дейте да я решите. Защото, особено ако има този ефект на ластика, толкова изтощена, просто я късате жестоко. Затова не дейте, изчакайте и я разрешете на суха коса по начина, който ви показах. От тук нагоре постепенно. Дали ми отива? И все пак, нека обобщим до тук, защото ви засипах с много информация. Първо, миене на коса. Два пъти нанасяме шампуан. Второ, задължително нанасяме маска или балсам, като най-добре е да ги редуваме. Трето, задължително нанасяме продукт без отмиване. Кое и кога ползваме? Зимата използваме по-дълбоко подхранващи продукти, такива, които са богати на масла. Лятото използваме по-хидратиращи продукти с по-леки формули и по-леки текстури. И зимата, и лятото е добре да не привикваме към дадена козметика, а да я сменяме, защото косата и скалпа имат функцията да привикват. И продуктите да спират да действат. Ако обработваме термично косата, сушим я, ползваме преса, маша или каквото и да било друго, което е източник на топлина, задължително използваме термозащита. Имаме два вида термозащити. Такава с фиксация и такава без. Вие избирате кое да използвате. Решим косата си отдолу нагоре винаги, когато имаме заплетен кичур, в противоположните посоки просто го разтягаме, за да можем да отделим косъмчетата максимално и след това започваме да сресваме отдолу нагоре, докато се разплете всичко. Не използваме течни кристали, заместваме ги с масла. В продуктите най-важното, което трябва да гледаме, е да няма силикони, защото те правят какво? Те запушват косама и косата започва да цъфти много по-бързо. Ресането на мокра коса не се препоръчва за много тънки, крехки и руси коси. За къдрави коси
и по-плътни коси, се препоръчва, но трябва да внимаваме какво? Да не разнасяме продукт в корена. Така че решим само от тук надолу. След това обобщение, вече мога да отговоря и на един от най-често задаваните ми въпроси, а именно, защо косата ми се омазнява прекалено често? Вече вие може да си отговорите, нали? Когато вече сте разбрали толкова много неща, които са ви се стрували елементарни. Ами, или ползвате неправилните продукти, или утежнявате скалпа прекалено много, или пък просто не си миете правилно косата. Особено ако измивате само веднъж. Надявам се моите съвети да ви помогнат и наистина следващия път косата ви да не се омазни толкова бързо, но много ми се ще да ви дам и още два бонуса, които ще ви помогнат да забавите този процес. Първият ми съвет е, когато измивате косата си, последната вода, с която я изплаквате, да бъде много леко хладка. Не студена в никакъв случай, просто леко хладка. Особено към дамите се обръщам, защото знам, че повечето дами обичат да се мият с много топла вода, включително и аз. Но когато си измиваме косата с толкова топла вода, скалпа ни започва да се поти още докато косата е мокра. Затова последната вода е добре да бъде хладка. Вторият ми съвет. Ако използвате сешоар, винаги обдухвайте косата на края със студената струя. Поради същата причина, за да предотвратите изпотяване на скалпа. По този начин, повярвайте ми, че много по-дълго време косата ви ще се задържи чиста. Благодаря на тези от вас, които останаха с мен до края на това видео. Надявам се наистина да съм ви била полезна. Ще се радвам да продължавам да получавам вашите въпроси, както и препоръки, както и теми, за които би ви било интересно да говоря. От тук нататък стартирам тази нова поредица и смятам да говорим за много неща в нея. Смятам да говорим за бладисване на косата, обезцветяване на косата, различни типове прически според формата на лицето и цвета на кожата, за екстеншени, разбира се, тема, която е изключително интересна на много хора, за терапии за коса, така че за абсолютно всичко, което вълнува косата, ще говорим тук в YouTube. Ако това видео ви е било полезно, споделете го с приятел, абонирайте се за канала ми и ме очаквайте отново с още интересни видеа. Чао!